Роженика. Тук е роженика, ето го. Реши ли сам роженика? За Мария, за Тошко. Да са живи и здрави. От него. Нещо яко така. Айде за Нетко специално, оригинално една хубава песен. Само за нашия брат специално. Айде съм. Душманите знаят, само знаят, брат ми. За гърбани, обичат да правят рами. А ние си живеем на високи плодороди. Всеки дори тук е годи, за мечтите си работи. За нещо! 20 точки за тя се развежат, нашия брат Грамо. А то се иде за само за Гиго. Нека да учи здрав.
Беше ползван за Метко специално. Получава